Вие да не сте химичка? Аз ли? Не, аз съм... касиерка съм. Ага. Ами няма значение кой какъв. Пепи, каква е тая бира, ма? Ами бира. Не, този път наистина ще отидем да му я треснем главата. Седи мирим, пак ще ги вкарат. Не бе, защо ще ме прави ни идиот, беделко? Карай. Так, какво си иска? Каро. Да. Защо ще ме прави ни идиот той мене? Абе, мене никой не ме е пресакал до сега. Той ще ме сака в топла бира. Нека свършиме по-бързо игра. Нема страшно, що има, братство. Лесна работа ще оправиме. Обаче чакай да видим Ecco questa vecchia macchina. Non funzionava bene 2 a 3 chilometri. Казва, не му работи колата и километри. Grazie. Дай ключовете. Ключаро. Катеначо! Разбира човека, бе. Амиго. Интер Милано, va bene. Amico, il problema è questo. Ама много ти връсне мотора, бе. Идете тук от тази страна като... Non capisco. Мръдни си цапаш. Мръдни. Non capisco. Една отверка. Една малка отверка. Пиколо! Пиколо гранде! Пиколи бамбини. Не, пиколо отверка! Лошето малка Отверка! Пикола! Върти.